Не може да си духовно зрял без да си емоционално зрял. Едно цяло поколение се роди в Христос преди близо 30 години, но никой не ни каза, че емоциите са важни. Залагахме на активности, на конференции, на събития, отново, моли се повече, но никой не ни каза, че няма как ние да преживеем пълнотата на Христос, ако нашите емоции не са променени. Затова и толкова много скандали се чуват днешно време в църквите. Уж все вярващи хора, не лоши, всички обичат Христос, но как така случват тези неща? Причината е, понеже няма емоционална зрялост. Ето защо на 12 и 13 юни ние организираме, според мен, едно от най-невероятните събития в нацията – емоционално здравият лидер. Искам да видим по-малко лидери прегоряли и повече способни да обичат семействата си, способни да обичат без да се чувстват прегоряли. На 12 и 13 юни Пит Сказеро и неговата съпруга Джери Сказеро ще бъдат в България в църква Вдъхновение на булевар Искърско шосе 13. Регистрирай се в описанието по-долу, понеже не е за пропускане. 2 дена, в които ще разбереш изключително много защо толкова много християни посещават много събития, но преживяват много малко промяна. Според мен, ключовото събитие за годината – емоционално здравият лидер на 12 и 13 юни.